Ето ни в спалнята, където искам да ви покажа гардероб, който е изцяло по мой дизайн. Комбинация между фризовка и два цвята, отново избор флорал. А вие може да се насладите и на смесицата от розово и акрил в стаята. Сега в коридора имаме доста интересни елементи, като един от тях е съчетанието на плочки, който е между гланц и мат. И гланцовите елементи се виждат много приятно, когато вървиме, отразяват се от лампите. Това е най-новата колекция на Harmony и се казва Доха. С голяма радост се използвам в този апартамент и правя преход между кухня, антре и баня. Тук ще видите практично колко финно е изпълнено като продължение на антрето. И като за финал да ви представя един казус, който имахме. И то е свързан с мокрото помещение, което е било предвидено по архитектурен проект в една ниша, но се оказа, че ако се сложи пералнята, нямаме възможност да скрием с вратички. Идеята ни, за да е красиво и приятно, когато преминаваме през тази преходна зона, е да е затворено с красива висока врата, която е тип хармоника и е чупеща се. Ето така. Следователно ние изградихме още 4 см напред стена, за да може да се случи.